Въпреки че проектът за изграждането на центъра, финансиран по оперативна програма „Наука и образование за интелигентен растеж 2014-2020", съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие, завършва, истинската работа в центъра сега започва, заяви по време на събитието председателят на управителния съвет на Центъра за върхови постижения по мехатроника и чисти технологии, академик Константин Хаджииванов. По думите му, много е важно и сътрудничеството между институтите и висшите училища. Ако преди 8 години имаш звена в този център, които даже не се познаваха, сега, благодарение на този център, ние имаме една единна структура, ние имаме възможност да подходиме комплексно към отделни научни проблеми и да ги решаваме. Кампус Гео Милев работи основно в областта на чистите технологии, сред тях такива за получаване и съхранение на водород, заяви ръководителят на проекта професор Пламен Стефанов, който е ръководител и на кампус Гео Милев. Работи се също така много в областта на преработване на материали, отпадъчни материали от различни металургии, от различни други производства, които могат да бъдат след това преработени и използвани отново, така че да имаме една кръгова икономика без загуби, да е енергоефективна и зелена икономика без вредни емисии. Там търсят отговор на въпроса възможно ли е да заменим литиево-ионните батерии с натриево-ионни, разказа директорът на Института по обща и неорганична химия професор Радостина Стоянова. Един предизвикателен въпрос и в момента в света се провежда интензивно състезание, коя компания, фирма би могла да реализира този процес. Но ето тази тематика бихме могли да разработваме заедно с колегите, така че да получим един краен продукт. Заместник-министърът на иновациите и растежа професор Георги Ангелов, който е бил дългогодишен ръководител на лаборатории в областта на микроелектрониката, разказа за тяхната дейност. Световната тенденция в микроелектрониката, това е бизнеса, който произвежда чипове, които имаме в телефони, компютри, навсякъде, е за непрекъснато намаляване на размерите и увеличаване на производителността. Това е свързано с нови материали. Ръководителят на кампус Студентски град, професор Георги Тодоров, акцентира върху лабораторията за производство на индивидуални спинални импланти за пациенти. Това са импланти в гръбначния стълб, чието 3D изграждане се извършва тук при нас от нашите учени, а самото разполагане на пациента се извършва, разбира се, в операционната в Пирогов. Над 100 пациенти са минали през тази система, така че това, което тук се създава, има пряка реализация и дори има спасени хора. В кампус Лозенец изследват състава, структурата и свойствата на различни материали и работят за решаването на екологични проблеми, разказа член-кореспондентът Тони Спасов, ръководител на кампус Лозенец. Ние като изследователи, това наричаме фундаментално, намираме различни зависимости, оптимизираме условия на синтез, за да се получи крайното свойство, или пък изследваме външно въздействие върху една такава материална система, за да видим как реагира тя. Стига се накрая, примерно, до формула или до оптимизиран химичен състав. Такъв тип резултати вече намират приложение и в конкретно устройство, и в използван материал. Част от работата на центъра е в областта на фотониката и лазерните технологии, поясни член-кореспондентът Александър Драйшо. Фотониката най-общо засяга начините за генериране на оптично лъчение, материалите, модулаторите, режимите на разпространение, детекторите за тази светлина, алгоритмите за декодиране, огромен брой проблеми. И в физически факултет се сформира инфраструктура за изследване на такъв тип проблеми. Наличието на модерна инфраструктура привлича качествени студенти в българските висши училища, заяви ректорът на Техническия университет професор Иван Кралов. Това е най-големият резултат и сме убедени, че това е пътят, по който трябва да вървим, за да можем да задържим нашите млади специалисти в страната, а и не само да ги задържим, а и тези, които са навън, да се върнат. Трудното свърши и сега предстои по-трудното, заяви професор Георги Тодоров, защото изграждането на инфраструктурата е само необходимо условие. Винаги по-трудното е работата с хората. Те да се увеличават, да се привличат млади хора, да имаме проекти, които намерят своята реализация и в сферата на науката, но и в сферата на индустрията, на бизнеса.
Пълно е с предизвикателства, чието преодоляване отваря нови възможности и в крайна сметка прави България една по-хубава страна за живеене. Проектът Национален център по мехатроника и чисти технологии е финансиран по оперативна програма Наука и образование за интелигентен растеж 2014-2020, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие.